Време е да поканя на сцената и нашите първи гости. Госпожа Камелия Славейкова, председател на съвета на директорите на Shell България и заместник-председател на ESG комитета в КРИБ. Заповядайте. Доцент доктор Милена Ангелова, главен секретар на АИКБ, вице-президент на SGI Europe и член на Европейския икономически и социален комитет. Заповядайте. Госпожа Евгения Троанска, която има над 20 години професионален опит в областта на финансовото и нефинансовото отчитане, финансовото консултиране, оценката на съответствието на корпоративното управление и одита. А от юли 2023 представлява SGI Europe в ЕФРАК. Модератор на първия панел ще бъде деканът на Стопанския факултет на Софийския университет, доцент доктор Атанас Георгиев. Добър ден и от мен. Благодаря на Дара за представянето и благодаря на организаторите на конференцията ESG News BG за това, че ни събират днес заедно да дискутираме по съществени теми. И както се полага на първия панел в всяко такова събитие, директно започваме с изстрел в целта. А именно, какво означава Green Gap? Т.е. какво трябва да преминем като предизвикателство по пътя напред, за да стигнем там, където искаме да бъдем. И както се пошегувахме преди началото на панела, един възможен превод, макар и по-дълъг, е, че едно е да искаш, друго е да можеш, а трето и четвърто е да го направиш. Така че в този панел ще си поговорим за това, как точно можем да постигнем целите, които искаме да видим, дали времето, което сме си определили да ги постигнем, е достатъчно и ако не е, как да ускорим процеса. И тъй като тук все пак средата е на хора от бизнеса, нека все пак да припомним и това, че устойчивостта не означава намаляване на ефикасността, а устойчивостта означава да намерим нов начин да бъдем ефикасни, да бъдем по-добри и да допринасяме с добавена стойност за обществото. Много се радвам, че в нашия панел ще чуем няколко различни, автентични гледни точки по темата. Ще започнем с презентацията на госпожа Славейкова, като моля да ни представи как изглежда от гледна точка на Shell устойчивостта и пътя, който имаме да вървим като бизнес и като общество. Заповядайте. Благодаря. Добро утро на всички. Благодаря за интереса към това събитие. Благодаря на организаторите за покана за участие в него. Както стана ясно, аз представлявам Shell България и преди да започна с моята презентация, аз ще представя съвсем накратко една предупредителна бележка, която е стандартна правна процедура за публични компании като Shell, с което компаниите искат да покажат, да отбележат, че не поемат отговорност за бъдещи инвестиционни решения. Това е важно и е необходимо да стартираме с него. Shell като компания се сблъсква с предизвикателствата на съвременния свят, сблъсква се с предизвикателствата на променящата се енергийна система и това е причината компанията през 2021 година да анонсира своята стратегия за устойчиво развитие, наречена Powering Progress или Ускоряваме прогреса, която има за цел да превърне компанията в енергийна компания с нулеви нетни емисии до 2050 година, като тя ще продължи да предоставя нови и все по-чисти енергийни решения. Това, както виждате на слайда, е свързано с 4 стълба, които имат пряко отношение към ESG. На практика то ще носи печалба на акционерите, ще включва служителите, ще бъдат активни участници в енергийния преход и разбира се, ще предлага сътрудничество на клиентите и бизнес партньорите с цел намаляване на техните емисии. Shell пое този ангажимент и наред с тази цел до 2050 година има и преходни климатични цели. Имаме напредък в това отношение. През 2022 година ще посоча само една цифра, която демонстрира
намаляването на емисиите от собствени операции до 30% и смятаме, че сме на прав път, повече от половината изминат път с цел 2030 година да постигнем 50%. Това са амбициите на компанията и аз бих искал да започна с тях, за да може да очертаем след това картината и ролята на всеки един участник в този процес. Както каза модератора, не е лесно да се дефинира това понятие Green Gap. Този дефицит или пропаст, както искате го приемете, дали по-драматично или по-меко, но този дефицит съществува. И в момента има повече въпроси, отколкото отговори по темата за ESG. Тук са маркирани някои от въпросите. Убедена съм, че вие имате много повече. И аз ще започна само с някои от тях. С това къде всъщност се стремим да бъдем и къде сме в момента. Стана ясно, че компаниите, всъщност, включително политическите институции, Европейския съюз си поставят за цел до 2050 година да се постигне климатична неутралност. Ясно е за всички и това така е официално становище, че светът изостава в тази цел и очевидно има нужда от по-активни и спешни действия. Ще демонстрирам това с един пример, като се позова на сценариите на Shell, които компанията разработва повече от 50 години, които служат като основа за вземане на по-добри бизнес решения. Тези сценарии не са предсказания, не са прогнози, а всъщност показват и изследват какво би могло да се случи. Когато говорим за глобалната енергийна система, всички сме наясно, че тя се намира в процес на преход. И в момента енергийната система е основана повече от 80% от нея на изкопаеми горива, на нефт и газ. Всъщност света се стреми до 2050 година да постигне нулеви нетни емисии, а към края на века да се постигне енергийна система, която да се основава на възобновяеми енергии и ядрена енергия. Така, доста сериозна и амбициозна цел. Когато говорим за сценариите, Shell формулира два свои сценария. Един е по-оптимистичният сценарий, наречен Небе 2050, в който се смята, че към края на века всъщност ще се постигне 4% част на нефт и газ или изкопаемите горива в енергийната система, а в по-малко оптимистичния сценарий това ще бъде 16%. Виждате разликата от 80% до 16%, респективно 4%. Дали е пропаст, дали е дефицит, но е сериозно предизвикателство и тук основното послание е, че всички трябва да се включат в този процес и това е процес, който изисква сътрудничество и не може да се разчита нито само на една компания, на една страна, на едно правителство, на група потребители, а на обществото и на всички заинтересовани страни като цяло. Не е важно да говорим само за това какво трябва да се направи, а как всъщност трябва да се случи. Това е ключово в този процес и аз тук ще маркирам няколко неща, които смятам за важни. Наистина има нужда от спешност. Ако тези компании, които вече правят нещо, трябва да ускорят своите усилия. Тези, които не правят нищо, трябва да се ангажират, защото това е пътя напред. Спешност. Сега няма време за отлагане. Много е важно да се приложи балансиран подход. И ще кажа в какво се изразява той. При запазване на сигурността на доставките е важно светът да не демонтира съществуващата и работещата енергийна система по-бързо от изграждането на новата или бъдещата енергийна система. Понякога има уклони в това отношение. Добре е нещата да вървят паралелно. Стана въпрос за сътрудничеството, за взаимното партниране на различните заинтересовани страни. Много е важно да имаме предвид необходимостта от един проактивен подход. Повечето от нас
са засегнати от директивата и ще трябва да се съобразяват с нея, но е много важно не само да отговаряме на тези предизвикателства и да минимизираме въздействията и да отговаряме на изискванията на закона, да правим нещо повече. Защото тази спешност и необходимостта от ускорени действия налага да се правят повече неща и всеки един от нас да има допълнителен принос. Как би могло да се постигне това? Аз смятам, че ключа за всичко това са иновациите. Те могат да помогнат да се подобри ефективността, да се намалят разходите, да се разкрият и развият нови бизнес модели. И само мога да кажа, че през последната година Shell инвестира около $1 милиард за иновации, за научно-изследователска дейност, като 41% от тях са насочени към проекти, свързани с декарбонизацията. Търси се нестандартния подход. Превръщането на съществуващите традиционните рафинерии в модерни химически и енергийни паркове, превръщането има в инсталации за производство на нисковъглеродни горива, строителство на инсталации за възобновяем водород. Това всъщност е бъдещето и към това се стремим всички ние. Изключително важно е да можем да комуникираме това, което правим. Ясната, точна и прозрачна комуникация, както вътре в компанията, така и навън, като тази комуникация е свързана с необходимостта от фокус върху ESG, с необходимостта от публикуване на материални отчети, редовно докладване на емисиите на парникови газове и така нататък. Всичко това успешно правим като компания. Миналата година Shell в Великобритания беше топ марка от гледна точка на прозрачна комуникация по отношение на ESG. Може да споделим този опит с вас. И накрая завършвам с примера, който всъщност демонстрира начина, по който би могла да се преодолее тази празнота или дефицит и какво енергийния сектор би могъл да направи. Това е една концептуална визуализация на бъдещето. Не е реален план на Shell обект, но демонстрира това, че дава се избор на клиента да избере какъв вид енергийно решение да предпочете. Нисковъглеродни, алтернативни горива, електромобилност, водород. Това е решението за бъдещето. Каква ще бъде енергийната система на бъдещето в конкретната страна, в конкретния пазар, зависи до голяма степен от търсенето и предлагането, зависи от регулаторната рамка, зависи от всички нас, които ще имаме принос към този процес. Благодаря за вниманието. Благодаря. Благодаря на госпожа Славейкова. И този поглед, наистина така по-глобален, ни кара да се замислим за много неща. Да, иновациите са нещото, което трябва да гледаме с голяма увереност. Сега, доцент Ангелова, да минем към по-национален мащаб, така да кажем, на темата и от по-глобалните компании към по-националните, ако така може да ги наречем, тези, които са базирани основно в националния пазар, но работят и с мултинационални. Как изглежда този преход, ако може да го наречем, или минаването по този мост за по-малките компании? Заповядайте. Благодаря. Добро утро и от мен. Първо, днес очевидно ще говорим за пропасти или за дефицити, ако не трябва да бъдем толкова драматични. Аз мисля да говоря за дефицити, защото все пак има чувството, че тези дефицити могат да бъдат преодоляни. И за това сме тук. Докато в пропаст по-скоро изглежда, че ще паднем. Мисля, че не сме още там. В същото време обаче, очевидно, дефицитите стават все по-силни. Този панел трябваше да каже какви са дефицитите. И нека да започнем от самото начало. Дефицита е климатичните промени, които вече са тук и очевидно толкова време се говори, но направеното не е достатъчно. Вижда се, че не Европа е най-големия виновник, но в същото време Европа е разположена на тази планета, друга нямаме. Затова аз започвам от там, откъдето е началото. Ние припомняме целите на Парижкото споразумение и факта, че те не са изпълнени и който е имал съмнение за това, че климатичните промени са реалност, последните няколко години доказват категорично, че това е така. Да видим какво ще се случи по-нататък, ако веднага не адресираме тези дефицити. Първо видяхме това лято какви бедствия се случиха дори в страните
до нас, дори в България. Това, което мен лично много ме притеснява, са промените, свързани с водните ресурси и прогнозата на ООН, че до 2050 година, поради воден стрес, 1 милиард бежанци, мигранти ще избягат и ще дойдат насам. Ние говорим с Европейската комисия как ще посрещнем това предизвикателство, което е огромно. Отговор за сега нямаме. И това в същото време е в рамката на факта, че Европа е отговорна само за 7% от световните водородни емисии, но в същото време ние имаме отговорност да бъдем лидер на процеса на климатична устойчивост. И тук аз идвам до първата пропаст, до първия дефицит. В световен мащаб ние имаме дефицит на устойчиво поведение. И от тази гледна точка моите комплименти към ESG Media, защото те помагат това да се промени, помагат да се адресира и дефицита на информация, тъй като вие всеки ден предоставяте изключително интересна, важна и навременна информация. Вървим по-нататък. Климатичната дипломация. Ние имаме дефицит на климатична дипломация. Европа трябва да води в това отношение, тъй като Китай отново за поредна година увеличава своите въглеродни емисии. Дефицит на инвестиции. В световен мащаб в момента на КОП-28 беше оповестено, че трябва 4 трилиона долара годишно инвестиции, за да се адресират климатичните предизвикателства. В рамките на Европа прогнозата беше завишена от 620 на 700 милиарда, като тази цел ще расте всеки път, когато съответните годишни цели не бъдат изпълнени, което ние виждаме всяка година всъщност. За България това също е на много неприятен фон. Ние сега си говорихме, банките наистина имат пари, те наистина могат да предоставят възможности за инвестиции, но в същото време в България инвестициите намаляват и те намаляват постоянно от 2020 година насам с 20 милиарда годишно. Сега, за кой се отнасят изискванията и какво трябва да направим? Първо, изискванията вече са тук. Имаме дефицит на яснота в тях, защото Европейската комисия, която направи Зеления пакт като нещо, което да донесе устойчивост, в последните си дни, които вече текат, го изроди в микроменеджмент на законодателни актове на парче и в момента стандартите закъсняха доста, ръководствата за тяхното прилагане бяха публикувани едва януари. Ние имаме дефицит на яснота какви данни трябва да събират компаниите. Виждам, че 50% от присъстващите в залата вече отчитат. Това значи, че те принадлежат към много големите компании. Това е чудесно. И аз се обръщам към вас. Малките компании чуха за първи път през миналата година въобще, че това, дето директивата не важи за тях, всъщност не е вярно. Когато са части от веригата за доставка, когато търсят финансиране, те имат нужда от вас. Моето първо послание е нека големите да помогнат на малките. Моето второ послание към малките, които ги виждате тук на този слайд, едва 5% от тях искат по своя воля да приемат устойчиво поведение. Помогнете им да разберат защо няма друга алтернатива. Помогнете им да разберат какво трябва да направят и най-вече какви данни те трябва да започнат да събират от сега, защото вече имаме случаи, когато лидери на вериги на доставки изпращат на своите поддоставчици въпросници и те искат конкретни доказателства, искат ги за миналата година и няма как да се сложи нещо така, между другото да излъжем, няма как, трябва конкретни доказателства. Тук съм представила накратко, аз знам, че госпожа Кючукова-Туранска доста по-компетентно от мен ще представи изискванията, но моето послание е дефицит на доказателства. 1100 информационни единици съдържат стандартите за нефинансово отчитане, от които виждате 176 задължителни и 650 в зависимост от това, кое е материално към дейността на компанията и почти 300 са доброволни. Какво означава всичко това за малките и средни предприятия? Първо, няма време за губене. Второ, за да можете да отчитате, трябва да направите нещо. Има 12 различни области, в които трябва да се направят тези неща и трябва да започнат да се събират данните веднага. Трето, към регулаторните и държавни органи. Ако ние не помогнем на българския бизнес, той ще падне в зелената пропаст, ще падне от частта си малки и средни предприятия, които са 99% от българския бизнес. Ще падне, защото не знае какво да направи, защото информацията ще му бъде поискана от вчера за днеска, с задна дата
и няма да могат да реагират компаниите. Моето послание към всички, които са в тази зала е: нека да кажем по елементи на стандартите какво да се направи. По енергийна ефективност, по водна ефективност, по отношение към човешките ресурси, по социалния компонент. И последното ми послание, с което и ще завърша, не искам да бъда дълга, е: членувайте в различни обединени организации. Например, по дефиницията на доброволните стандарти за малки и средни предприятия, в частта социален диалог се признават усилията на браншовата или работодателска организация, която води социалния диалог. Много от тези общи усилия се признават, когато дойде време да се отчитат елементите специално по отношение на собствения персонал и по отношение на персонала в веригите за доставки. Това е моето последно послание. Надявам се да стане чудесна дискусия и се радвам, че днешното мероприятие събира толкова компетентни хора, които със сигурност ще изнесат тази информация и ще помогнат да не паднем в пропастта. Благодаря за вниманието. Благодаря. Благодаря на доцент Ангелова. И преди да продължим с стандартизацията и сертификацията и изискванията, една асоциация, която направих, слушайки нейната презентация, всъщност да не забравяме, че отново връщайки се в глобален мащаб, това е една глобална игра на конкурентоспособност и тези, които определят стандартите и могат да ги наложат, всъщност го правят отчасти, защото знаят, че могат да ги изпълнят. И ние в случая не трябва да забравяме, че сме от тази страна. Тоест Европейския съюз е налагащият стандарти и се очаква, че ние сме тези, които ще можем да ги изпълним, за да постигнем една по-добра конкурентоспособност на глобално равнище. Така че от тази гледна точка в една лодка сме. Въпросът е как да гребем по-силно, за да не завие в посоката, която не искаме. И поставям също това на обсъждане на останалата част от конференцията, всъщност каква е позицията на България като конкурентоспособност в този процес и ние от коя страна искаме да бъдем в този процес. Така, продължаваме напред. Госпожо Троянска, какво всъщност предстои, как да запълним тази празнина с данни, за която чухме, и тази празнина на, може би, разбиране на част от участниците в пазара за това всъщност какво трябва да докладваме и да изпълняваме. Заповядайте. Благодаря. Добър ден на всички. На мен се падна честта да говоря за стандартите, които внесоха, бих казала, доста смут и даже страх миналата година, когато директивата беше окончателно приета от Европейската комисия. Тази директива е в сила вече от 1 януари 2024, както представители на големите компании тук знаят. Те вече трябва да докладват, да изготвят пълни отчети за устойчивост. От до година този обхват доста ще се разшири. От 2 до 4 години от тук нататък вече и малките и средни предприятия ще трябва да докладват. Някои от тях по задължение, тези, които са публични, но ние очакваме, че и тези, които не са публични, ще им бъде наложено да докладват доброволно. И само накратко, без никакви технически подробности, какви са тези стандарти? Вече приетите стандарти за големите участници на пазара са 12. Те покриват основните теми на устойчивост, екология, социални теми и теми за корпоративното управление. И както доцент Ангелова спомена, има 1100 в общи линии, не е точна бройка, изисквания за докладване, залегнали в тези стандарти. Което не означава, че всяка компания трябва да докладва всичките 1100, но най-малкото трябва да направи анализ, за да разбере какво трябва да докладва. Има още 2 вида стандарти, които в момента са в процес на приемане. До края на тази година се очаква да бъдат разгледани от Европейската комисия. Стандарт за публичните малки и средни предприятия, който е с намалени изисквания за докладване, но въпреки че са намалени, 50% от тези 1100 са си залегнали в въпросните стандарти. И стандарта, който е от особен интерес за всички, тъй като той засяга малките и средни непублични компании, които са 99% от всички предприятия в Европейския съюз. Това е така наречения доброволен стандарт за отчитане на устойчивостта. И това всъщност е стандарта, който според мен е създаден да запълни пропастта или да, ако говорим за дефицит, да помогне за този дефицит да бъде преодолян. Защото откъде идва тази пропаст, според мен, на първо място, това е от различния етап
на който са компаниите, в зависимост от размера си, от сектора, в който оперират, по пътя към устойчивостта. Има големи международни корпорации, които изготвят отчети по устойчивост, макар и по други стандарти от 90-те години на миналия век. И те са много напред, те са много подготвени. Докато малките и средни предприятия едва ли не сега в движение се запознават изобщо с това какво е устойчивост, какво трябва да правят, какво се очаква от тях. И ето тази пропаст до някъде Европейската комисия се опитва да преодолее чрез този доброволен стандарт. Защото той трябва да зададе максималната информация, която може да бъде изисквана по веригата на стойността от малките и средни предприятия. Тоест много е важен в процес на консултация, ако сте малко и средно предприятие, бих ви поощрила да прочетете този стандарт до края на май. Може да се дават становища на сайта на Европейската комисия, публична е дискусията, всякаква обратна връзка от малки и средни предприятия по този стандарт ще бъде много полезна. Какви са основните предизвикателства според мен? Първото, което предишните говорители преди мен споменаха, е, че ние не можем да отчетем нещо, което не съществува. Поради налагането на директивата и бързото й приемане, настана паника, хората се фокусираха върху тези отчети, едва ли не как да направим отчет, кой може да ни го напише. Всъщност трябва да една крачка назад да направим и да си кажем, ние имаме ли какво да отчитаме, имаме ли стратегия, имаме ли планове, имаме ли действия, които вече извършваме по пътя към тази устойчивост. Има ли хора, които са компетентни и които могат да поведат този процес в нашия бизнес. Това е първата стъпка. Не може да имаме отчет, ако нямаме тези елементи въведени. Говорихме вече за обхвата на изискванията за оповестяване. Много е голям и затова е изключително важно пак, като една от първите стъпки, да си направим хубав анализ на съществеността. Ние не можем да докладваме всичко, няма нужда да докладваме всичко, не всичко е приложимо за нашия бизнес. Наистина да се фокусираме върху няколко теми на устойчивост, които са релевантни за нас и които наистина ще ни доведат до някакъв напредък. Как ще измерваме? Също обикновено има нужда от техническо съдействие. Не всички компании имат ресурс, не всички компании имат капацитет за количествените измерители, които трябва да бъдат включени в тези доклади. Какви са ни целите количествени, как ги следим, как ги измерваме и какво докладваме. За веригата на стойността също вече говорихме, споменахме как ще съберем тази информация. Всъщност европейските стандарти са първите, бих казала, които изискват толкова детайлна информация за нашите контрагенти, за основните ни доставчици, за основните ни клиенти, за други заинтересовани страни. И трябва от сега да се мисли как ще съберем тези информация. И отново, кои са основните? Не можем да съберем информация от всичките си доставчици и от всичките си клиенти. Трябва да има приоритети в този процес. И не на последно място има изискване тези доклади да бъдат всъщност одитирани или верифицирани. Това ще започне от следващата година. С много аудиторски компании съм разговаряла, големи и по-малки. Те също не са готови, те също имат нужда от преквалификация, от много обучения. Дори аудиторския стандарт реално не е приет, по който ще бъдат одитирани тези отчети. Тоест, според мен предизвикателствата са за всички, за инвеститорите, за банките също, защото те също имат нужда от много информация. Така че ще вървим заедно по този път, с много помощ и с много взаимодействие. Това. И последно само исках да кажа за изготвителите на отчети. Има доста полезни материали на сайта на ЕФРАГ, които са, точно някои от тях са фокусирани върху тези основни предизвикателства, как да направим анализ на двойната същественост, за веригите по доставки. Може да ги разгледате, смятам, че са доста полезни и помагат. Наистина са практически насочени. Благодаря. Благодарим. Тъй като не знам дали нямам само време да закрия, може би, панела, още малко имаме.
Може би още веднъж да затвърдим казаното. На мен от тази дискусия ми остават 3 думи, ключови за процеса, който предстои. Информация, иновации, инвестиции. Всъщност, това ли е всичко, което трябва да направим? Има ли още нещо? Или, слушайки останалите колеги в панела, бихте ли искали да добавите няколко думи още към дискусията? Отново в същия ред, може би, госпожо Славейкова. Информация, иновации, инвестиции. Да, това са ключовите думи. Важно е да се каже, че сега това не търпи отлагане и сега трябва да се случи, има нужда от спешни действия и че това няма как да се случи от един или няколко участника, а всички заинтересовани страни, както беше многократно посочено тук, трябва да работят в тази посока. Добре, благодаря. Да, аз имам рецепта. Правете си плановете за трансформация. Служете им реални индикатори и отчитайте с доказателства напредъка по тях. Тогава ще е сигурно, че който и да е от вашите лидери на вериги за доставки или са контрагенти дойде, вие ще има какво да отговорите. И вижте какво има като обща информация. Има няколко различни световни формата, към които ако се присъедините, голяма част от вашия план за преход автоматично се случва. За социалните партньори вече казах, но няма време. Започнете сега, за да има какво да отчитате до година или по-до година. Благодаря. Аз само още едно нещо ще добавя. Промяната в начина на мислене. Това е първата стъпка. После стигаме до информация, инвестиции, иновации. Просто трябва да мислим в тази посока и трябва да имаме стратегия. Много ви благодаря. Аз поне съм изключително доволен от нашия панел, защото съвместихме и във времето 30 минути, а пък се надявам, че беше интересно. Благодаря на нашите панелисти. Нека им благодарим отново.